Студиото е председателят на партия Народен съюз и заместник-председател на парламентарната група на Български демократичен център Румен Йончев. Здравейте. Здравейте. Събитието от последните 10 дни ме накара да ви поканя. Първо АБВ излезе от правителството. Те имаха вицепремиер, заместник-министри, областни управители и така. Доста добре бяха представени в управляващата коалиция. После обаче вашата парламентарна група гласува заедно с мнозинството за ветото на президента. Не за, а по-скоро срещу ветото на президента. Та, в този ред на мисли има ли завой в парламент? Нашата парламентарна група не веднъж е гласувала заедно с мнозинството, не веднъж е гласувала и отделно от мнозинството или против мнозинството. Това е ролята на центъра именно. Що се отнася до вота за ветото или против ветото на президента, ние бяхме много ясни в нашата аргументация защо го правим. Защото господин президента си избра само един член от избирателния кодекс, който да атакува с вето, а според нас има доста такива. Защо президента не атакува въпроса за задължителното гласуване? Защо президента не постави въпроса, че повечето български села реално са лишени от правото да избират кмет? Аз ще ви кажа. Първо, задължителното гласуване изобщо не е задължително, защото няма никаква санкция. Това не е никакво задължително гласуване. Второ, Конституционният съд при едно сезиране веднага ще отмени така нареченото задължително гласуване. Той Конституционният съд може да отмени и това, което атакуваше президента. Обаче той избра да атакува само един текст. С други думи, ако ние бяхме подкрепили този вот, означава, че признаваме мотивите на президента и че това е единственият проблем в този избирателен кодекс. Нещо, което ние не можем да направим. Горе-долу са същите аргументи. Гласувах срещу ветото и Атака. Но анализаторите видяха в това новото мнозинство, новите златни пръсти. Атака бяха наричани златни пръсти. Аз си вдигнете пръста, златен ли е някъде? Между другото, като сте в центъра, обикновено дигате пръста нагоре, за да видите откъде духа вятър, за да знаете на къде да гласувате или как? Аз не крия, че центъра е една удобна позиция. Що се отнася до златните пръсти, кандидати в този парламент за златни пръсти има много. И вие ги виждате, едни сами се предлагат, други сами си идват, трети си отиват. Изобщо аз преди време казах, че властта заприличва някакси на хан, където всеки се чувства поканен, в същото време си тръгва, когато реши. Изобщо един безпорядък, на който трябва да сложим край. То въпросът е да си плаща сметката, за да не дойде данъчния. Ами много от приходящите не си плащат сметката, излизат и оставят на съдържателя на заведението, а това е партията ГЕРБ и мисля, че накрая ще им се натрупат доста сметки за плащане. А касови бележки издават? Не знам дали издават. Да продължим метафорите. Да продължим метафорите. Не съм влизал в хана, така че не мога да ви кажа. Не сте ли? Не. Ама искате ли ви се да влезете? Не. Сега, за да продължим с аритметиката, да не бъде чак толкова метафорично, защото АБВ имат 11 депутати. Атака имат също 11 депутати. Вашата група е от 14 души, въпреки че вътре има така доста разнородни вкусове, интереси и така нататък. Не, нещата са много прости в нашата група. От една страна стои партията БДЦ, от друга страна сме ние от Народен съюз. Доста простички са съотношения. И един човек, който стана лоялен на Николай Бареков, който... Да, добре е да попитате него точно каква е неговата позиция, но мисля, че да, той продължава да бъде член на партията на господин Бареков. А като казахме Бареков, той нали има 40 години? Има. Да, ако мисля, се кандидатира така изненадващо за президент, вие бихте ли го подкрепили? Старата любов ръжда хваща ли? Аз съм гласувал за господин Бареков два пъти вече. Така че не е това проблема. Един път го избрахме смисъл, за народен... два пъти гласуване, един път го избрахме за евродепутат, втори път го избирахме за депутат в Народното събрание, откъдето той всъщност не влезе. Сега не мога да ви разбера, иронично ли казвате, че трети път не бихте гласували за Бареков? Или... Трудно ще се убедя да гласувам трети път, защото и след двете гласувания той нито веднъж не дойде да благодари на онези, които са го избрали. Стои далеч от политическите сили, които го избраха. Да, ама той каза, аз ги вкарах в парламента на гръб. Значи, кой е преди, знал Румен Йончев? Преди няколко месеца се проведаха местни избори, на които партията на господин Бареков, явявайки самостоятелно, изкара 9000 гласа. Народен съюз, който имам честта да председателствам, изкара близо 100 000 гласа. Оставам на вас и на избирателите изводите кой кого е избрал. Добре, толкова за... Ама как се променя живота? Живота е силно динамичен, политиката още повече. Той, между другото, първи ви нарече златен пръст. Още
когато се задуха този вятър на промяната. Мисля, не знам дали в центъра или на кръстопътя се усеща добре вятъра, или се усещате на къде течението. С така, неговото творческо въображение би трябвало да бъде по-така иновативен. Златният пръст вече е игра на пиеса. Предполагам, че предстои нова, в която ние няма да участваме, обаче предупреждавам. Защо? Защото считаме, че в рамките на този... в ролите какви са? В рамките на този парламент ролите са раздадени и общо взето всеки трябва да играе благородно своята. Не вярвам, че човек трябва да прескача или партиите и политиците трябва да прескачат границата прекалено често. Това, между другото, го правят някой и им коства скъпо. Като казвате пиеса, хайде пак... Изкушавам се наистина да продължа с метафорите за режисьора на пиесата. Дали в това има суфльор, една длъжност, която обикновено се ползва от гардеробиера, който прибира палтата, после може да върне по 2-3. Но айде да спрем с метафорите. Да питам за властта наистина. Аритметиката показва следното. Ако вие се присъедините механично, разбира се, към управляващото мнозинство, те ще притежават 139 депутати, ако разбира се там броим всичките 23-ма от реформаторския блок. Ако извадим обаче Демократи за силна България, които, честно казвам, вече не знам къде да ги броим, но да ги извадим. 4-5 гласа. Така че правителството ще продължи да управлява. Между другото, вие смятате ли, че правителството на Бойко Борисов се справя добре? Аритметиката, която правите, е много сложна. Извода обаче единия, който мисля безспорен, че имаме вече правителство на малцинството. Аз не мисля, че има мнозинство, което стои за това правителство. Ако някой може да докаже или да извади броя на народните представители, които са част от някакво мнозинство, нека да го направи. Последното беше ветото и добре се показва. Ветото не е вод за правителството. 135. Ветото не е вод за правителството. Да. Ние подкрепихме, между другото, и кандидатурата на новия социален министър. Без особени... Те и АБВ я подкрепиха. Без особени колебания, защото считаме, че политиката, която водеше господин Калфин, беше правилна. Подкрепили сме реформите, които вкара като законодателство и затова подкрепихме и неговата заместничка да бъде следващия министър. Не виждам нищо по-логично от това. Но в същото време... Позвате ми се от въпроса за подкрепата към правителството. Вие смятате ли, че правителството трябва да продължи да управлява? Аз казах, че ролите са раздадени в този парламент и нашата роля не е на управляващи. Тоест сте опозиция. Ние сме опозиция. Ще подкрепяме всяка една верна политика, ще подкрепяме всяко нещо, което има смисъл и което осмисля съществуването на това правителство. Ма това ми звучи като опозиция с отвращение, един вид. В смисъл, малко като ДСБ, хем опозиция, ама с... За разлика от ДСБ, ние не влизаме в хана и не оставяме сметката на съдържателя, нали? Пак подчертавам тази дълбока разлика. Ние не участваме с министри, заместник-министри, с началници тук и там. Просто подкрепяме политики, които изчитаме за полезни. Вижте, избори има само след няколко месеца. Те са за президент, но те също ще бъдат така индикатор дали правителството си върши работата добре, дали мнозинството или малцинството си върши работата добре и тогава нека да преброим кой къде стои. Да, пилците се броят на есен и гласовете също. Още тази есен. Сега да видим... Някой смята, че това е генерална репетиция за едни извънредни парламентарни избори, ама като отворихме, ще стигнем до там. Като отворихме темата за президентските избори, вие се срещнахте в средата на седмицата с АБВ, които веднага след тази среща Георги Първанов каза, че той може да се кандидатира за трети мандат. Вие лично бихте ли гласували за Георги Първанов, ако той се кандидатира за президент? Едва ли е важно аз лично какво бих направил, но е важно моята... 100 000 човека водите, както казахте. Точно това се опитам да ви кажа, че моето лично мнение не е толкова важно, е важно мнението на Народен съюз, на партията, която представлявам. За Народен съюз целта да има центристски кандидат и общ кандидат на политическия център за президент не е тайна. Ние го правим методично, усилено, още по-усилено след нашия конгрес през април месец, така че това е една последователна политика. Ние търсим лицето, което може да застане като фасада на политическия център. Добра фасада ли е? Господин Първанов би бил добра фасада, добър представител на центъра, ако той възприеме точно тази центристска политика. Слушайки го напоследък, все по-често виждам, че той точно това прави. Говори за третия път, говори за центъра, говори за умерената политика, която липсва в България. За съжаление, при цялото ми уважение към президента Плевнелиев, ние имахме президент на ГЕРБ, президент на дясното през целия негов мандат.
нещо, което мисля, че не беше, не влиза в така понятието ни за добър президент. Надявам се следващия път, точно за това правим тези усилия, да има президент избран от центъра, който да застане между политическите партии и да балансира така политиката в България. Георги Първанов обаче, да кажем, че не крие амбицията си да отвори ветрилото и наляво. Вие как бихте се чувствали така в тази компания? Вижте, за да затворим темата за господин Първанов, един политик, който два пъти е успял да спечели най-мажоритарния вод в България, може да бъде коментиран само с уважение. И призовавам всички колеги, които се занимават с политика, да се отнасят с уважение към този факт. Оттам нататък друг въпрос е какви са намеренията от сега на господин Първанов и на къде върви той. Аз пак казвам, ако Георги Първанов стои в центъра и е част от, иска да бъде част от това центристско формирование, тази формация, която да излъчи следващия президент, аз съм убеден, че не само ние от Народен съюз, много други ще застанат за него. БСП, смятате ли, че биха застанали? Там само името му предизвиква доста остри реакции. Защо очаквате аз да говоря от името на БСП? Ами всъщност не очаквам. Говоря като очаквам от вас така прогноза. Очаквам БСП да иска промяна. Ако БСП иска промяна и иска друг президент, това означава, че той трябва да бъде търсен с центъра. Ако БСП твърди, че може сама да избере следващия президент на България, мисля, че това не е сериозно. Да, сега редица конституционалисти обаче казват, че възможност Георги Първанов да се яви няма. И повечето хора препоръчват Конституционния съд да бъде сезиран и да, той да се произнесе дали е възможен трети мандат от държавен глава, който е изкарал двата си мандата и след това е, както самия Първанов каза, е престоял на пейката. Вие самия смятате ли, че и бихте ли се включили в подобна подписка за сезиране на Конституционния съд? Вие, като казвам не само вие, ами и от представителите на парламентарната група на БДЦ. Първо пак повтарям, нека да се... За да приключим темата с господин Първанов, да кажем, че... А три пъти се опитвате да приключите да кажем... темата, ама е интересна. Не, тя е интересна и ще става все по-интересна. Mm-hmm. Нека да кажем първо пак да повторя, че един човек, който е успял два пъти да спечели изборите, мажоритарните в България, нека да бъдем... Това е ясно, така, аз не ви питам това. Да се отнасяме с почет към него. Второ, дали господин Първанов ще бъде кандидат, съвсем още не е сигурно. Не, аз ви питах за конституционния съд. Сезирането... Сезирането на конституционния съд може да бъде само по повод негова евентуална кандидатура. Не, може и депутатите да се съберат и да попитат конституционния. Да питат какво? Да питат конституционния съд. Ако би бил господин Първанов не, ако кандидат, би бил дали Първанов. Би бил... Ема не, то е... Какво да направим, че само и единствено Георги Първанов печели от два мандата? Въпросът не е ad hominem, както се казва, а се задава така, че за държавния глава да се установи дали един човек, да го... който е бил президент два мандата, може да се яви на трети. Нека някой да го формулира въпроса и тогава мога да ви кажа дали ще се присъединя към такова питане. Пак казвам, това е питането. Бихте мене, ли според вас? За мен отговорът е, че да, може да се кандидатира. Разбира се, от моите скромни така, познания в тази област. Има достатъчно конституционалисти, нека те да го коментират. Питане ще има най-вероятно, ако господин Първанов изобщо е кандидат. Ако не е кандидат, едва ли някой ще си направи труда да. Вижте, това отново ви дава представа колко значимо е това, което правим. В момента, в който заговорихме за силна кандидатура на центъра, виждате какво жужене настана, че не може, Сакън не трябва да е той, не дейте така. Някой очевидно се чувства уплашен. Тоест да разбирам, че вие в никакъв случай пък не бихте, както си седите в центъра, не бихте погледнали надясно към кандидата, който биха издигнали ГЕРБ. Те попариха надеждите, че ще се види до края на юни и срока е някъде август, вече почти септември. Значи ГЕРБ влиза в сценария, който предполагахме, че ще се развие, още с изборния кодекс. Това, между другото, е един друг текст, който никой не атакува и никой не, за който никой не говори. Кампанията беше предложена да бъде свита на 21 дни. Остана, слава богу, 30. Ние предлагахме 60 или 90 дни кампания. Тоест, двамата кандидат в президентската двойка да може реално да обиколи България, реално да участва във всякакви видове дебати при вас, медиите, и да знаем кой е кандидата за президент. Сценария на ГЕРБ е в последния момент или ще обявим някой служебен кандидат, или вие казвате коя би била интересна кандидатура. Защо не господин Борисов? Примерно, ако господин Борисов се кандидатира, би била една интересна кандидатура на дясното.
ако господин Борисов се кандидатира, т.е. между другото, миналата седмица тук Васил Тончев беше социолога и той казва, че ако Бойко Борисов се яви, ще отнесе всички още на първи тур. Той, между другото, за пореден път имаше възможност тази седмица да каже, че няма да се кандидатира нито той, нито Цветан Цветанов. Не, тъй като си говорим, теоретизираме, мисля, че той е единственият кандидат на дясното, който би могъл да се присегне силно към центъра. Тоест да привлече значим вод от центристските сили. Иначе останалите ще затворят... Кристалина Георгиева не ви ли така звучи доста сериозно, за да посегне честно и към центристските групи? Честно казано, не съм я срещал. Тя рядко и в България. Така че мисля, че последно е живяла в България преди 30-ти на години. Когато си изпратен от българската държава на длъжност в Европейския съюз като еврокомисар. Това е през последните 8 години. Като еврокомисар, точно така. Останалите 15-ти на 20 преди това не е била изпратена. Тоест, мислите, че не, вижте, сценария с Георги Пирински може да се повтори, Не говоря за формалните основания. Мисля, че следващия кандидат за президент трябва да знае много добре какво се случва в България, за да бъде адекватен на това, което ще прави. В носа значи, идеята да тръгнем да си търсим цар по света, сме я пробвали още преди 100 и колко години бяха и резултатите и до ден днешен ги берем. Да, за царя беше много любопитно. Между другото, имаше една интрига. Преди около месец, че Сакскобургготски ще се включи в президентската надпревара. Вие как виждате на ами, този вариант? Там видяхте, че да, търсихме си го преди няколко години. Дойде, имаше и не 800 дни. Те минаха, станаха 8000 дни, но нищо не се промени. Това, между другото, не е това решението. Единствената партия се изключи заедно с ГЕРБ, която е управлявала държавата два мандата поредни. Всъщност, да. Те управляваха два поредни. Единствената формация, която управляваше страната два поредни мандата, защото ГЕРБ имаше два прекъсване. Поредни, да. Иначе има много партии в България, които са управлявали много пъти. Да. Ако се разровим в историята, вие говорите за последните 20 години, но вижте, историята на България е доста по-дълга. Като говорим за Бойко Борисов и че той би бил една интересна кандидатура, вие пили ли сте кафе с премиера? Виждал съм се няколко пъти с него, но не сме пили кафе и нито е предлагал. Той така, че... Не мисля, той винаги че... се хвали с турското кафе, което прави. Обаче не, пък не и каза, че с когото пие кафе, си тръгва бързо. Визирайки ли от вие места? Аз обикновено, когато се срещаме с него, не се бавя много, тръгвам си бързо. Но в този смисъл кафе не сме пили. Не. Не сме пили кафе с господин Борисов. Може би предстои, не знам. Може би предстои. Колко мистериозно. Добре, категоричното ви желание и решение, всъщност, не знам дали е решение, но мнение, хай така да кажа, че няма да участвате в управлението. Но Патриотичният фронт, например, е част от управляващата коалиция. Те нямат постове. Това е относително. Добре, така да кажем. В смисъл, не мога да се сравнява с АБВ или с Реформаторския блок, който те доста министри са си насъбрали. Все пак, вашия експертен потенциал като формация предполага ли да побутнете малко пейката към ГЕРБ и да участвате в управлението? Пак казвам, експертният потенциал не определя желанието или намерението или възможността да участваме в управлението. Ние разполагаме с хора, които са годни да управляват България, но това не означава, че те трябва утре да се включат в това управление. Мандата на този парламент почти наполовин отиде. Не е ясно дали той ще бъде до края, по-скоро не. С други думи... Да мислите, че ще има предсрочни парламентарни избори? Много е късно да се правят сериозни смени. Мисля, че премиера добре го осъзнава това. Първият Рубикон са президентските избори. Нека те минат и тогава мисля, че ще може и премиера и така, партията мандатоносител да вземат решението. Дали да отидат на предсрочни избори или да търсят наистина едно преформатиране на управлението, което да стабилизира управленския мандат до неговия край. Как го виждате преформатирането? В рамките на това Народно събрание? Виждайки нещата пак с числа, в момента имаме правителство на малцинството. Нали сте съгласни с мен? Разбира се. 4 години ГЕРБ управлява с правителство на малцинството. Между другото, айде не 4 години, 3 години. 3 години и нещо. И ако не иска ГЕРБ да свърши по същия начин, в последния момент един по един да почнат да се изнизват негласните партньори, хубаво е те да бъдат така ясно показани.
Ето по-ясно от това. От кое? От споразумението. Ето АБВ стана и си излезе. Ама аз не разбирам. Въпросът обаче, кой сяда на мястото. Не, не, доколкото да знам, с АБВ остане... споразумение нямаше, имаше споразумение с реформаторския блок, а те стават, но не си излизат. А, става единия, но там е като че ли министър на консигнация там малко, защото те вече почти не го припознават ДСБ. Не, пак Петър се връщам Москов. На метафората с сметките. Някой ходи, хапва в заведението и се тръгва без да си плати. Сметките се трупат на стената, нали знаете как ги закачат кръчмарите и ще дойде видео в ден. Аз се сещам и за друго сравнение, че някои ханове са с почасови стаи с консумация. Въпросът е дали някои формации няма да позволят да бъдат така изконсумирани. Как виждате вие така политическия живот? Прекалено дълъг политически опит и история стои зад Народен съюз, за да стане жертва на подобна консумация, както се изразихте. Още повече пак подчертавам, желаещи за това има прекалено много. Ако питам трудно... човека, който пак казва, че ви е вкарал всичките, ще изреди толкова цветисти думи, може би. Човека беше първият, който се нареди на опашката за консумация още на следващия ден след изборите, но както така, знаете, това не се случи. И нямаше как да се случи. Явно той не си е давал сметка. Иначе, смисъл, кафето ли беше горчило или как? Към момента има достатъчно желаещи да бъдат изконсумирани. Не мисля, че изобщо се налага да мислим на тази тема. Добре. Казахте, че президентските избори са така вододела, след който ще се реши какво се случва. Независимо от резултата ли, всъщност, ще се стигне до предсрочни избори. И нека да разгледаме в рамките вече на оставащата минута и половина, ако е възможно. Ако ГЕРБ, да кажем хипотезата, ГЕРБ побеждава на президентските избори. Ще се стигне ли до предсрочни избори? Или ГЕРБ губи президентските избори? Това сигнал ли е веднага за предсрочни избори? Ако следите внимателно така президентските избори, от както има президентска институция, те винаги задават тенденцията за следващите 3-4-5 години. Всеки път спечелилия президент довежда бавно и методично своята партия на власт. Така че моята прогноза, ако ми позволите да правя прогнози, mm-hmm. че ако ГЕРБ спечели изборите, спешни, извънредни, предсрочни избори няма да има. Никой няма да бъде в кондиция да ги прави. Едно удобно новосформирано мнозинство в парламента може да довърши мандата на този парламент. А някои казват, че използвайки крилете на тази победа, предизвикване на предсрочни избори и гарантиране на тези, така да ги наречем, влизащите в хана. Защото то наистина като въртяща се врата в колбойски барстан. Би противоречало на поне така на теорията, която лансира премиера за стабилност. Защото стабилността наистина е важна, тя не е така празна фраза. В момента, в който наоколо другите държави цари нестабилност, върлува хаос, щъкат бежанци, включително и през България, е малко лекомислено да се правят избори само за да ги спечелим. И не вярвам това да бъде политиката на Бойко Борисов. Що се отнася до варианта, в който ГЕРБ загубва президентските избори, очевидно това ще наложи някаква нова, по-дългосрочна тенденция и изборите няма да бъдат много далече. Вие с план Б във всеки вариант готов ли сте, както сте на центъра, да решите на къде да завиете? Наляво или надясно? Ние имаме само един план да работим за това центристски президент да управлява България. Добре. Ще видим. Интересни времена предстоят, месеци. Така. Лятото ще бъде горещо, не само като температури, но и в политически план. Да, но защото план. За сега само на дъжд се радвам. Добре. На някой им върви по вода. Добре, сигурно. Благодаря ви за този разговор. Продължаваме нататък. Ето с какво.